Най-ценното нещо, това е времето. Ценно е, защото не можеш да си го върнеш. Ценно е също, защото е подарено. Всички сме заети, но всъщност колко сме ефективни. Колко от нас ползваме времето за нашето собствено развитие. Защото най-ценното от времето е да инвестираш в себе си. И не, това не е егоизъм. Не. Всички хора, които са успели, също са имали 24 часа. Което означава, че просто не ползваме времето ефективно.